Вавилон пада. Дейвид Уилкирсън. 1 март 1982 година. Той извика със силен глас, казвайки. Падна. Падна великият Вавилон и стана жилище на бесовете. Свърталище на всякакъв нечист дух и свърталище на всякаква нечиста и омразна птица. Откровение 18.2 Мартин Лутер и други проповедници на реформацията получаваха, че Вавилон е католическата църква и че папата е звяра. Много вярващи по това време бяха мъченически убити за това, че са напуснали църквата. Големи множества бяха убити по заповед на папата. Всеки, който познава църковната история, може да потвърди, че католическата църква в миналото е опетнена с кръвта на много богогодни души. Но протестантите също са убивали католици, както е днес в Ирландия. Те си избиват един друг като луди. Но Вавилон, за който говори Йоан, е нещо повече от католическата църква. Звярат е по-силен от папата. Вавилон е все още велика световна сила, видима пред очите ни днес. Нейните сила и влияние значително са нараснали през последните десетилетия до днес, когато тя може да се похвали с невероятно голяма власт. Вавилон не е физически град, а духовно състояние. Както и Сион не е само град в Израел, но и представител на истинската църква на Исус Христос. Вавилон е църквата Блудница. Тя е църква в църквата, едно видимо тяло, което съществува заедно с невидимото тяло на Христос. Професор Милигон написа през 1885 г. Вавилон не е църквата в Рим, а частност. Несъмнено тази църква е много сериозно съгрешила, но тя не е духовна будница. Вавилон е съставен от всички считащи себе си християни, които обичат благоволението на света вместо неговия укор. Това са тези, които харесват повече уважението на света от срама му. Това са тези, които обичат охолството вместо жертвата които претендират да са християни, но обичат благоволението на света повече от уприка за него. Това са тези, които имат високо мнение за честа на света, вместо за сръмом. Това са тези, които обичат охолството вместо жертвата. Хора алчни и ненаситни, без състрадание за бедните. Вавилон са всичките хора по целия свят, които твърдят, че са Христовото малко стадо, но които не са, защото го отричат чрез действията си. Вавилон, според мен, е всяка църква, всяко служение, всеки служител, всеки християнин, който е на страната на света. Той е съставен от определени пастори, евангелизатори и множество християни, всеки от които е превъстен от точността и светското мислене. Религията е омърсена от неблагогодните си методи и храмът омърсен от неблагогодните си юзи. Вавилон пада. Йоановото пророчество се изпълнява пред очите ни, Дори сега, Бог ще разтори всяка недуховна църква, всяко недуховно служение, всеки отстъпил служител, всеки хладък, светски християнин. Иоанн във видението си видя блудница, подкрепена от звяр. И дойде един от седемте ангела, които държаха седемте чаши, да проговори с мене, казвайки, «Дойди, ще ти покажа съдбата на голямата блудница, която седи на много води, с която бустваха земните царе и земните жители се опиха от виното на нейното блудстване, и тъй той ме заведе духом на една пустиня, където видях жена, седяща на червен звяр, пълен с богохулни имена, който имаше седем глави и десет рока. Жената бе облечена в баграница и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и бисери, и държеше в реката си златна чаша, пълна с мръсоти и с нечистоти от нейното добудстване. И на челото й имаше написано това име – Тайна Великия Вавилон, майкът на будниците и на гносотиите на земята. Откровение 17, 17.1.5 Това наистина не е сложно за разбиране. Забравете за седемте глави и десете рога. Те са само символи, които означават световното влияние на блудницата. Това, което имаме, е жива картина на отстъпилата плътска богата съвременна църква. Една известна влиятелна блудница, която притежава голямо богатство и престиж, но е замърсена с голота, блудство и мръсотия. Тя пасва на самото описание на Малдокийската църква, спомената в Откровение 3 глава. Богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаех, че ти си окаяният, нещастен, сиромах, сляп и гол. Вавилон не е отстъпилата църква само защото аз твърдя това. Пророците от Стария Завет знаеха, коя беше тази блудница. Те я разпознаваха като отстъпилят Божий народ, който беше замърсен от езическите народи, с които клиничеше. Ерения каза Видя ли ти, що стори от стъпницата Израел? Тя отиде на всяка висока планина и под всяко по зелено дърво да будства там. Но все пак ти имаше чело на будница. Та си отказал да се срамуваш. Еремия 3.3.6 Езекио Езекил извика. Колко е слабо сърцето ти, казва Господ Йова, като върши всичките работи да на безошлива будница. Езекил 16.30 А Исаия се измъчваше как стана блудница в верният град, който беше пълен с правосъдие. Правда обитаваше в него, а сега убийци. Исаия 1.21 Същото послание е прогламирано от пророците Юил, Амус, Михей и Наум. Всичките извикаха, народът ми Израел е станал изродено растение, безочлива блудница. Некога верен на Бога, избраният народ започна да бутства като изичниците. Привърнали се в хора, които обичат развлеченията и компромиса с греха. Те осквернили Божите свете места, като довели в тях чужденци, нечисти грешници. Езекил грамогласно обявил следното послание. И кажи на бунтовниците си реч на Израилевия дом. Въведохте инородци с необрязано сърце и необрезана плът, да бъдат светилището ми, да го мърсят дори в моя дом. Така казва Господ Еова. О всичките инородци, които са между израилтяните, никой инородец с необрезано сърце и необрезана плът да не влиза в светилището ми. Езекил 9 В храма, в пустинята и в Соломоновия храм на грешниците се позволяваше да влязат само във външния двор, но никога в святото място. Само на осветените се позволяваше да служат на Господа, само на тези, които бяха отделени и помазани. Днес църквата е външният двор, където всички грешници са добре дошли и могат да останат. Но когато се стигне до работа със светите Божии неща, единствено на чистите по сърце, единствено на посветените на Бога е позволено да им вършат. Когато Йоан видя будницата, подкрепена от звяра, той гледаше съвременто ни. Една плътска църква пропита от света. Звярат е духът на този свят. Властта му е дадена от стария змей, Сатана. Ти и аз знаем, че това е истина. Светът е проникнал в църквата. Той прилъгва Божиите деца, опитвайки се да обърне Божия народ към духовно блудство. Божието дело да се върши със светски методи. Да се използват небогогодни певци, не посветени шоумени. Станало е модерно да се копира света, неговата музика, неговите стилове, дори и хореография. С изключение на молци на звукозаписни компании всички останали със собственост на големи еврейски компании. Някои религиозни телевизионни програми се режисират от хора, които нямат нищо общо с Христос. Това е факт. Можете ли да си представите някой необрязан филистимец да бъде извикан в святото място от израелски пророк, за да координира служението пред ковчега на съвета? Този свещеник щеше да бъде убит от Бог на място. Еремия беше шокиран от това, че хората от Неговото време доброволно си оставяха да бъдат подведени от такава заблуда. Той ридаше. И людите ми така обичат. Еремия 5.31. Днес множеството християни обичат да бъдат забавлявани от едно полуистинско евангелие. Те обичат да чуват половинчата реклами за Исус от известни личности. Твърде много християни обичат евангелието на шоу-бизнеса. Бог е заповядал всичко това да се разруши. Вавилон пада. О ти, който живееш край много води, който изобилстваш със съкровища, краят ти дойде. Границата на себролюбието ти. Еремия 51.13 Бог е заповядал. Достатъчно. Внезапно ще сложи край на всичката духовна глупост. Какво означава това за нас, днес, в съвремето ни? Толкова много всъщност, че Бог казва, че ще пропищат ушите ни и целият свят ще е удивен. Ще бъдем свидетели на падането на някои високо ценени служения. Проекти за няколко милиона ще се провалят. И това ще стане водеща новина. Някои църкви, които са се обвързали с огромни дългове, ще банкротират. Либералните деноминации ще отчитат дори още по-големи финансови загуби. Бог ще прекрати всяка телевизионна програма, която използва неблагогодни хора и методи. Предстои голямо очистване. Само духовните служения ще останат. Тези, които чуят призва на духа и очистят служенията си, тях Бог ще благослови и умножи. А тези, които са заедно със света, ще стават само по-недуховни и светски. Духовният Божий човек ще запълни пролома. Бог е готов да извърши ново нещо. Той ще събори горделивите, известните и амбициозни и ще издигне смирените, непознати пророци, за да върне църквата към покаяние и святост. Приятели, дните на евангелизаторите суперзвезди свършиха. До тук с шоуто от един човек. До тук с кражбата на Божията чест. До тук с блясъка. До тук с актьорството. До тук с светски режисираното ръководене на Божието свято място. До тук с върховната в кавички религия, Святият Дух ще сложи край на организираната религия. Бог обяви, че Той няма да финансира егото, на който и да е проповедник на Евангелието. Святият Дух вече се опитва да изведе Божиите деца от грандоманското, иркостта и търсенето на сенсационното. Дори и на грешниците им е мръзнало всички тези жилостиви моби за дарения. Съживеният, осветен народ ще разпознае чистото и нечистото. Тези, които строят свои малки империи, ще плачат и ще се отчаят, защото Бог ще ги унищожи. Той ще напише «И хавот» на вратите им. Неговата слава ще ги напусне. Бог ще накара шума и суетата, забързаната скорост, да пригори и изтощи всички, които са пропирали толкова много време в строене, вместо да търсят Божието лице. Еремия предвиди Божия съд. Ето аз съм против тебе. Планина разорителна, казва Господ, ще простра ръката си върху тебе и ще те изрина от скалите и ще те направя изгоре на гора, но ще бъдеш вечно пуста, казва Господ. Еремия 51, 25-26 Бог предупреждава всяко истинско Божие дете да излезе от Вавилон. Писанието не заповядва. Бегайте отсред Вавилон, да отървете всеки живота си, да не загинете в беззаконието му защото е време за въздаяние от Господа, който ще му отдаде отплата. Еремия 51.6. Бог призовава пастирите да изоставят пътищата на Вавилон. Той каза на служителите си да оставят настрани дъските да зачертани и да се върнат към пост, молитва и изучаване на Божието слово. Започнете и стройте, разширете и планирайте, но след като плановете са гласувани, нека старейите да изградят църквата освободете пастери от това задължение, за да може той да се моли и пости. Защото Бог ще изплюе всяко евангелие, което е несериозно и лекомислено. Еремия смъмри от своето време, като каза, повърхностно са ликували те раната на людите ми, като са казвали, мир, мир, а на път няма мир. Еремия 6.14 Повърхностното означава несериозно, глупово, липса на същественост. Божието очистване ще се справи с всичкото глупово и повърхностно Евангелие, което няма същност в себе си. Бог отново ще използва двоострия меч. Той ще възстанови хората, които се чули за повета му и се извикали. Така казва Господ. Дните на компромис с греха свършиха. Сега Бог изисква святост. Бог ще възвърне зачервяването отново в Евангелието. Засрамиха ли се, когато извършиха мерзости? Не. Никак не ги досрамя. Нито са знаели да почервеняват. Рим 6:15 Зачервяването е зачервяване на бузата в резултат на чувство на срам и вина за извършено зло. Бог ще даде на църквата си истински пастери, които ще покажат на хората му греховете им. Той ще възстанови богогодната тъга и срам заради греха и компромиса. Повече няма да се поставят кърпи върху греха. Нечестивите няма да бъдат утешавани в беззаконието им. Бог ще смири всеки служител, който има лъжливи ценности, който гони вятъра. Еремия каза: Управниците станаха престъпници против мене и ходиха след безполезните идоли. Еремия 2.8. Той плака за служението, което беше станало плоско, скотско и земно. Понеже овчарите станаха като скотове и не потърсиха Господа за това, не са успявали и всичките им стада са разпръснати. Еремия 10.21. Не ме разбирайте погрешно. Не съм против служението. Аз също изпитвам и моето сърце. Но има толкова много хора на Анвона днес, които вече не търсят лицето на Бога. Те са станали плъцки, скотски, отдадени на професионализма. Станали са мъртви и светски. Бог се готви да промени всичко това. Той каза, и ще поставя на тях пастири, които ще ги пасат. И те няма да се плашат вече, нито ще треперят, нито ще загине някоя. Еремия 23, 4 тези истински пастири повече няма да изцеляват раните на хората с красиви кратки молитви на освобождение. Повече няма да има, само се довери на Бог и всичко ще се оправи. Никакви безполезни клишета, повече. Не. Те ще изцелят раните като стигнат до корена им. Греха в сърцето. Ще поставят брадвата при корена и ще донесат изцеление чрез пълното покаяние и изоставане на греха и света. Бог призова своето събрание да излезе от Вавилон. Защото така каза Господ на силите, Израилевият Бог. Вавилонската дъщеря е като гумно, когато е време да се върше. Още малко и ще дойде времето на жетвата й. Еремия 51, 33 Бягайте и сред Вавилон, излезте и из земята на халдейците. Еремия 58 Вавилон беше световна сила, която държеше Божият народ в робство. Това е прототип на съвременното робство на духа на епохата ни. Отново и отново. Писанието казва И Вавилон дойде и отведе Божия народ в окови. Павел ни напомня, които неща служат на онова, което е само образ и сянката на небесните неща. Евреи 8.5 Вавилон е все още духът на този свят. Тя е тайната на беззаконието, майката на цялото духовно прелюбодейство. Докато израелтаните бяха в родство в Вавилон, Исаия им изпрати следното предупреждение. Та да не си взела това при сърце, любко, която седиш безгрижна. Исаия 47.4.8 С други думи, ти не внимаваш на Божиите неща. Отдаден си на забавление и удоволствие. Не внимаваш на времената и пренебрегваш молитвата и Божието Слово. Погледни наоколо. Христос ще дойде. А къде са Божиите свети? Уловени в вихъра на социални дейности, развлечения, филми, телевизия. Тези неща са грешни само защото ограбват времето ни. Молитвите стаечки са празни, сълзите ги няма. Ревността за Божия дом е на изчезване. Това е дело на Вавилон: да примами Божия народ, да го отдели от алтарите, за да си играят с играчките си. Да погълне вниманието на Божия народ сухолство, просперитет и удоволствие. Бог призовава всички ни да напуснем този светски чувствен и безгрижен начин на живот и да се върнем към търсене на Господа с цялото си сърце. Еремия видя как Вавилон беше ограбил вярата и увереността на Божия народ в Господа. Той написа. Людите ми станаха изгубени овце. Заправиха кошарата си. Еремия 56. Спряха да пеят и да се радват от сърце, защото се помислиха, че Бог ги беше изоставил. При реките на Вавилон, там седяхме. Да, плакахме. Окачихме арфите си, защото там уния ни бяха пленили. Поискаха от нас да пеем думи. Как да пеем песента Господна в чужда земя? Псалм 137.1.4. Вавилон завзе сърцата ни. Израелтените загубиха радостта и веселието. Те си казаха: Никога повече няма да пеем. Всичко изглеждаше толкова безнадежно. Дните се влочаха един след друг. Сион, тъгуваха те, е изоставен от Бога. Гледаха на безнадежната си ситуация и се оплакваха. Нашият Бог не ни чува. Изоставени сме като сирачета. О, Боже и светии! Забравете за мрачната атмосфера на Вавилон. Бог не ви е изоставил. Той е огорчен нези, които го обвинява, че ги изоставил. Е не спирайте да пеете. Най-голямото откровение за Бог може да получите именно когато сте в робство. Именно при река Ховар, когато всичките арфи висяха на върбите и Божият народ беше в състояние на обърканост и страх, Бог отвори небесните прозорци с ново видение. Езекил го написа последния начин. На петия ден от месеца, когато бях между плетниците при река Ховар, отвориха се небесата и аз видях Божие видения. Езикил 1:1 Това е което Бог ще извърши за многото си деца и ще обърне робството им в радост, ще отвори небесните прозорци с едно славно ново видение за Божията слава. Бог събаря Вавилон, за да издигне Сион. Ти ще станеш и ще се смилиш за Сион, защото е време да му покажеш милост. Да определеното време дойде. Псалм 102.13 Сион е истинската църква, свята, неопетнена, безупречна, безукорна в неговите очи. Бог суверенно постанови времето, когато ще възстанови Сион. Това време дойде. Защото Господ е съградил Сион. Той си е вил в славата си. Псалм 102.16 Бог се баре само за да изгради. Върху пепелта на изгореното его, върху пепелта на фалшивите видения и банкротиралите служения, той ще издигне едно ново славно дело на духа. Ще събори старото, за да изгради новото. Бог ще разкрие славата си и Божият народ ще получи ново видение за Неговата святост и чистота. Съживление на праведността идва. След това ще се върна и пак ще въздигна падналата Давидова скиния и пак ще издигне развраните и ще изправя. Пророк Юил видя идването на този ден на възстановяване. Той каза, Затрепете в Сион, осветете пост, всвикайте тържествено събрание. Юю 2.15 Мога да ви кажа, че днес мъже и жени на Бога по целия свят са чули звука на тръбата. Те освещават себе си пред Бога и плачат между предхрамието и отара. Те знаят, че Бог ще очисти своята църква, ще събори всичко, което е фалшиво и плъцко и ще извърши велико дело. И те не искат да бъдат подминати. Бог отново ще доведе Сион до отара. Давид направи заключението, че около Божият отар имаше толкова малко дейност, че птиците си направиха гнездата там, необезпокоявани. И лястовицата, гнездото за себе си, гдето туря пилетата си. Псалм 84.3 Юил извика Лелекайте служители на отара. Юил 1.13 между външния двор, където е събранието и отара, трябва да стои един плачещ Божий мъж. Той трябва да плаче между Пет храмието и Отара. Трябва да плаче за безплодието на Отара, защото Бог е задържал благословението си. Иоил 1:13. Какво невероятно и славно пророчество за Отара видя Йоан? Той протрете, че огън ще падне върху него и ще разкладе земята. И друг ангел дойде. Та застана пред Отара, държайки златна кандилница и не му се даде много тъмян, за да го прибави при молитвите на всички светии над златният от Отара който бе пред престола. И кандилният тим се издигна пред Бога от ръката на ангел заедно с молитвите на светиите. И ангелът взе кандилницата, напълни с огън от отара и хвърли огъня на земята. И не станаха гърмове и гласове, светкавици и тръс. Откровение 8.1.5 В момента Бог взема мярка за своя свят отар. Той знае кой плаче там. Той знае кой купне за Божието присъствие там. И даде ми се тръстика като тояка. И един каза, стани, да измери Божият храм и отара на уния, които се кланят в него. Откровение 11.1 Не говори за дървеният парапет пред църквата. Това не е отара в никакъв случай. Отарът е всяка тайна стаечка. Всяко място, където падаш пред Господа, има се покланеш и се молиш. Много християни не си тръгват от църквата, докато не коленичат пред дървените скамейки с парапет, специално приготвени за това. След това се прибират от тях и казват, бях при ултара. За много от тях това е само един мъртъв ритуал. Бог дава свежо откровение за това какво е ултара и къде се намира той. Той е в сърцето ти. Той е ултар, направен не от ръце. Той е духовното място, място познато само на Бог и на теб, където сърцето истински се покланя и прослави Господа. Святият дух издига могъщ ултар в сързата на гладните свети и по целия свят. Отново изградете отара си. Върнете се при това ежедневно. Тайно общуване. Духът ухажва всички Божии чеда така, че те да се върнат при отара му. И най-накрая. Бог ще премахне всичко изящно и ще го замени с истинските богатства на светата праведност. Овощията, за които душата ти купнея, ще изчезнаха от тебе и всичко изящно и разкошно закина от тебе. И няма вече да се намерят. Откровение 18.14 какво изящно в кавички Евангелие чуваме напоследък? Евангелие на екстрите изящно означава елегантни неща. Йоанн обяви падение на Вавилон и всички нейни изящни неща, защото в един час запустя толкова богатство. Откровение 18.13 Бог каза на святите апостоли и служители, че краят на купнежът за нещата от този свят е наближил. Веселете се за него, небеса и вие свети, вие апостоли и пророци. Седя като царица, в един час дойде съдбата ти. Откровени 18, 7, 10, 20. Бог не води църквата си към бедност. Той ще разкрие истинските богатства на своето Евангелие и ще повърне материализма като езическо понятие. Възрастният брат, молещият се песен, го е казал най-добре. Моята молитва е, ако Бог има някакви световни блага за мен, ако му е угодно вместо тях да ми даде своята благодат или да ги превърне в духовни благословения. Вавилон пада. Излезте от нея, люди мои, за да не участвате в греховете и да не споделяте язвите й. Откровение 18.4